Пето място извоюваха ватерполистите на КВТ Ботев Враца в държавното първенство по водна топка. Финалният турнир се проведе в Бургас. Шампион тази година стана отборът на Черно море 1948. Врачани участваха във възрастите U15 и U13. Старши треньорът заяви, че е доволен от представянето на своите играчи, макар да не успяха да се качат на почетната стълбичка. За 15 годишните ние търсехме медали тази година, но с течение на обстоятелствата не успяхме да се преборим за тях и оставахме на 6-то място. Изненадаха ме дечицата 13 годишните. Там търсехме да участваме и да обиграеме децата, защото са по-малки и още се учат. Но те ме изненадаха приятно и завършиха дори по-добре от големите на 5-то място, при условие, че имахме 3 контузени дечица. А следващото предизвикателство за отбора е предстоящият турнир за Купата на Република България при 12 годишните. Там ще търсим по-добро класиране от миналата година. Миналата година завършихме 7-ми, сега ще търсим малко по-напред, ако можем да се прицелим, но може да не достигнат силите, колкото можем децата ще направят всичко от себе си. Христо Левичков, освен треньор на КВТ Ботев, е и състезател на клуб по плувни спортове Варна, където треньорският щаб е съставен изцяло от врачани. Това са старши треньорът Найден Найденов и помощник треньорът Велимир Цветков. Тази година за първи път в историята клубът печели титлата при мъжете. Миналата година взехме купата, но не успяхме да се борим за златото на мъжете, успяхме да станем втори. Тази година заслужено според мен станахме първи.